Атиканте Естейтс представя голям тристаен апартамент в идеалния център на София. Той е разположен в аристократична тухлена сграда от 50-те години с локация на улица Генерал Гурко. Непосредствено до националния стадион Васил Левски, зад паметника на Съветската армия и непосредствено до Борисовата градина и Софийският университет Свети Климент Охридски. Апартаментът се намира на еднакво разстояние от 2 метростанции – Орлов мост и Патриарх Евтимий. Апартаментът е напълно обзаведен с всички необходими удобства за живеене. Разполага с голям хол с трапезария, отделна кухня, 2 самостоятелни спални, баня с тоалетна, както и мокро помещение. В апартамента се приемат чужденци от определени националности.